Здравейте, аз съм Геннадий Сокязов. След видеото, което направих за големите мишки, реших да направя отделно за малките, които съм направил. Това са техните деца, както се казва. Те са съвсем в начален стадий, само съм ги пробвал нали, на движение. Уникална игра има, сигурен съм, че ще го вътриме. Така по заръка на мои приятели, съмишленици, по-така любители на лайтовия риболов, просто се наложи да направя и този мини вариант. Като грамаж те станаха, за разлика от големите, които са около 40 грама, тези малките са между 10 и 12 грама, така в сухо състояние да го кажа. Като се намокрят, стават 15-16, което е идеално така за лайт до медиум въдици. Нали, от порядъка на щукарските тестове 10-30, 10-40, 15-40 и така нататък. Така, малките са много подобни на големите, като ще покажа, те отново са, за сега са само на статична връзка, какво имам предвид, завършват на трибушон. Ето тук може да се види на трибушонче. Като на това трибушонче може да сложите каквито пожелаете видове силикони, за да имате разнообразие в играта и в риболова. Ето сега на този, например, съм сложил единичен силикон. На тази също имат наистина впечатляваща игра. Интересното беше, че при тестовете съм ги тествал и с двойни опашки, с такива, сега няма да ги махам, за да ги слагам. С най-различни, по-голяма, по-малка двойна опашка и изненадата дойде от копитото, от опашка от шат, която приоритетно стои така, но специално на мишката при тестовете даде много добър резултат, обърната на обратно, изключително атрактивна игра, направо съм изненадан, сигурен съм, че ще даде така една добра различна опция в риболова. За разлика от колените си събратя, тук понеже са малък вариант, са с една кука. И нека и тук да кажа все пак за козината, когато сменете силикона, е добре козинката да я хванете хубаво, да сложите назад, за да не се захваща. Докато завивате и развивате силиконите, хващате внимателно, развивате от трибушона, завивате. Пак, когато сте хванали козината, задължително завивате, защото когато навивате, попадат косъмчета и могат да бъдат скъсани. А това не е желателно, защото така ви увредява мишлето. Естествено, ще направя и подвижен вариант от тях, няма да са само така статични. За да може да се използват както при големите, да могат да се. Тези са прекалено големи за тези, но могат да се направят различни опашки от заек, от норка и така нататък, по-манички, които да застанат за по-малките мишки. Това е за сега от мен. Успехи и наслука!